В родилното отделение на Карловската болница вече работи нов ковьоз. Той е купен със средства събрани от благотворителен търг на арт-фотографии с известни личности. И следващите инициативи на Сдружение Кауза ще бъдат насочени към купуването на ковьози за по-малките болници в страната. Това обещава фотографката Велислава Каймаканова-Ножарова. Новият ковьоз, дарен на болницата в Карлово, в рамките на третата кампания Да оставим следи. За мен апарат работил повече от 30 години. На фона на 465 деца, които са се родили миналата година, през ковьоза са преминали не по-малко от 60 деца. Цената е един човешки живот. Това е цената на един ковьоз. С тази мисъл, че постигнатото се измерва не в пари, а в спасени животи, Велислава Каймаканова-Ножарова продължава да снима. Това да купуваме само ковиози, според нас ще бъде по-добре, за да може, нека да се родят, нека основата да ни е здрава, да се родят здравите бебета, а оттам нататъка две да спасим. Едно да спасим, пак сме напред. Дарителската кампания съвсем не свършва до тук. Артистите вече работят върху фотографиите за следващия благотворителен търг, който ще се проведе на 10 ноември в София. В името на каузата пред обектива отново застават популярни лица, като Кобрат Полев, Христо Стоичков, фамилия Балкански и Лили Иванова. Тя сама предложи и каза, аз искам да помогна по този начин и ще направя един бутиков концерт в залата, в която ще бъде търга, за да могат да се съберат допълнително средства. Тя пее безплатно за търга. Има реални резултати. И затова хората започват все повече и повече да ни подкрепят, за което им благодаря изключително много, разбира се. Това са хора, които не само застанаха пред обектива, но вече вярвайки в нашата кауза, се опитват да ни подпомогнат по най-различен начин. Много звезди са от всички области. Борим се за още няколко звезди, които не можем да ги хванем в България. От Сдружение Кауза преговарят и с чужди филмови звезди, които да подкрепят кампанията Да оставим следи. Освен това, Велислава Ножарова се впуска и в други експерименти с фотоапарата. Това, което ми направи впечатление, е, че най-много се харесват всички снимки с бебета и деца. Така че можем да се развиваме във всякакви посоки. Важното е да можем да купуваме ковьози. Както казвам, сме малко фанатични. В смисъл, чува ли, че някой от някъде може да ни купи ковьоз, съм готова на много неща. Арт-фотографиите, които ще бъдат продадени на търг, ще могат да се видят и в специална изложба, която ще бъде показана на 21 октомври в Градската градина в София.